Вие знаете, че ние като правителство заварихме една огромна поръчка от половин милиард евро за мантинели, буквално от последните часове преди смяната на властта. И въпросът е, ако толкова години се наливат такива средства в ремонти и поддръжка, защо все още караме по пътища с коловози, с дупки, с изтрита маркировка, с криви мантинели и с реална опасност за живота си. А за нас най-важното в момента е какво правим, когато свърши зимния сезон. Как ремонтираме, как поддържаме, почистваме, когато парите ги няма. Как реагираме при извънредни ситуации, когато средствата са изхарчени, а пътищата остават опасни. За това много апелирам да имаме ясна информация и специално МВР, ако има извършено престъпление, да разследва бързо, безкомпромисно и до край, за да можем всички да разберем какво се случва в тази агенция.